Здравейте на всички! Днес ще сравним два емблематични водолазни часовника Tissot 2000 Professional Diver и новия G-Shock Frogman Divers 200 метра. Tissot 2000 Professional Diver, ще започна с него, е един изключителен класически швейцарски часовник с корпус от 46 мм, изработен от неръждаема стомана стенлес стил. Може да видите. Той е водостойчив до 600 метра дълбочина. Сертифициран, както се вижда много ясно и отчетливо, по ISO 6425. И нещо много важно, което искам да подчертая специално за водолазните часовници, които са сертифицирани по този ISO 6425. Забележете, трябва да има задължително апостроф. Ето тук виждате ли го? Divers Watch 600 метра. Този апостроф много ясно се вижда в този модел специално на G-Shock Frogman. Веднага ще го покажа. Ето този апостроф. Трябва да го има задължително. Когато този апостроф е ясно написан на циферблата на часовника, дали ще отпред или отзад, това значи, че този часовник е наистина ISO сертифициран по ISO 6425. Докато при някои модели, специално микробрандовете, мога да представя още един модел микробранд, който е също много емблематичен часовник. Серията RGMT, която се води милитари серия. Той е с изключителна дебелина, нормално, за да издържа на това огромно налягане от 300 бара. Този часовник може да забележите внимателно на корпуса, пише Professional Diver. Докато тук Professional Diver няма никъде апостроф, виждате, което означава веднага, че този часовник не е ISO 6425 сертифициран. Той издържа на 3000 метра. Не отричам, че не издържа, но това нещо казва, че не е истински сертифициран водолазен часовник. Когато се купува и искате надежност и сигурност под водата, препоръчвам ви да си взимате винаги часовници, които са доказани и сертифицирани. Не казвам, че този е лош часовник. Разликата е в това, че той 3000 метра е един вид като маркетинг, който подчертава този часовник, че издържа на огромно налягане, но не е минал сериозни тестове от порядъка, както тези модели специално и този модел на Tissot. Сега веднага може да кажем и за Omega, Rolex, там вече няма какво да се коментира, защото те са със сигурност ISO сертифицирани по ISO 6425, но специално за микробандовете това е една отличителна черта, която може да сравните дали е истински водолазен часовник или просто всичко е маркетинг. Много хора съм сигурен, че това нещо не сте обърнали внимание, но това ви го казвам. Това е една от важните отличителни белези, когато един часовник не е ISO сертифициран по ISO 6425. Независимо, че може да е минал лабораторни тестове, да е изпитан до 3000 метра, това не го прави като този модел. Този модел е много по-сигурен, независимо, че има по-малка дълбочина, това не го прави по-лош от този. Плюсовете на този модел специално и този, веднага мога да ви кажа разликите и приликите. Тук говорим за много тежко чудовище от порядъка на 22 мм дебелина, с много дебел сафир от порядъка на 5 мм и половина сафир, докато тук е титан. Изцяло титан, корпус титанев и стъкло минерал клас, което го прави малко по-нисък клас. Ако искате по-високия клас на Frogman, вече може да ви представя този модел, който е с стъкло изцяло сафир. Този модел също е един изключителен представител. Ето, пак показвам, Divers 200 метра. Това е отличителна черта за истинските водолазни часовници. Този също е един изключителен модел. Фосфора му не е лош. Нали, свети до определено време, нали, грубо казвам, до 15 минути, държи добре светлината през нощта. Докато при този модел
Оминоса е много сериозен и издържлив, защото тук говорим за часовник, който е вече от по-висок клас и надежден механизъм. Да се върнем към другата страна на Frogman. Той е истинска технологична икона в часовникарството, от страна на японското производство, корпус от титан, т.е. специално не е титаниев, е изцяло стенлес стил, както този вече е титаниевата версия. Ето може да видите, титаниум. И двата са много хубави модели, сега вече е въпрос на вкус. Единият е по-тежък, другият е малко по-лек, нормално. Соларно зареждане, и двата се зареждат с Touch Solar. Bluetooth синхронизация, двата нямат тази опция, но има модели, които използват тази опция и е много полезна функция. Тези модели могат да се похвалят с лок на гмурканията, dive time, имат график за приливи и отливи, който е много също важен. Показва седмиците, дните от седмицата, ето графика за приливите и отливите. На този часовник е представен дори с луната. Можете да видите. Друго характерно за тях е и двата часовника са легендарни в своите категории. Тук Tissot предлага класическа елегантност. Тук вече говорим за класически стил, не за спортна визия, а за класически стил. И механична прецизност. Докато G-Shock Frogman е символ на непоклатима издръжливост и модерна технология. Кой от тях е вашият фаворит? Вече вие ще прецените, защото всеки един от вас има предпочитания. Аз, например, имам предпочитания най-вече към спортният стил часовници, като този. Когато хода да се гмуркам или хода да плувам някъде, защото аз обичам да се гмуркам. Това е моето хоби. И при всички положения ще предпочита серията Frogman или някоя друга серия на Citizen, която е ISO сертифицирана, като този, например, също. Един много така приятен модел и не е много скъп, от порядъка $200-300 варира този модел, но е много класически, чистен модел и е истински водолазен часовник, както се вижда веднага апострофа на дайвът с 300 метра. Този часовник, независимо, че се води професионална серия с хелиевентил, знаете, предполагам, някои хора не са запознати с тази функция. Когато видите на часовника, много хора се чуват и сами имат така въпроси какво е това. Това е, не се използва при обикновеното гмуркане. Това е специално създадено за професионална цел при дълбоководните водолази. Това е специално направено за... Има камери, чембър камери, които слизат, примерно определен водолаз слиза на дадена дълбочина от порядъка на 200 метра дълбочина. Той седи в тази камера, която е наситена с хелиум кислород под високо налягане. И хелия, тъй като е много малка частица молекула, тя прониква вътре в самия корпус през уплътнителите на часовника. Може да проникне от тук, затова има някои часовници, както Seiko, те са от по-високия клас, те са направени без този хелиевентил. Има модели, които са не им трябва този хелиевентил, но самата конструкция на самия часовник е направена, за да не прониква хелия. Докато при този модел уплътнителите не са толкова надежни и затова се поставя този хелиевентил, за да като проникне хелия вътре в самия часовник по високо налягане, когато тежко водолаза се намира на огромна дълбочина, хелия прониква в часовника, той се задържа вътре в него и докато стои под това високо налягане, не е проблем за часовника и за механизма. Но вече, когато излиза на повърхността барокамерата, налягането вътре в самия часовник се увеличава многократно и натиска хелия отвътре стъклото. И по този начин може да го щупи или да го отлепи от корпуса. Дори направо може да пръсне механизма.
Има някои такива модели, които се получават. Дори съм чувал, че много тежко водолази са много доволни от G-Shock Frogman и до сега са нямали проблеми, особено при комерциалното муркане, независимо, че няма хелиев вентил. Ако попаднете в барокамера, едно нещо, което може да го спаси този часовник е просто натискате 4 бутона едновременно и задържате за 2 секунди и по този начин хелия излиза от часовника директно без никакъв проблем. Говорим за тези часовници, които нямат хелиев вентил. Или другия вариант, мога да ви кажа още един интересен вариант, който много хора не са се замислили. Казват, този часовник е с много висок рейтинг, ама пък няма хелиев вентил. Защо? Аз ще ви кажа защо, защото някои производители не го описват в спецификациите, ами използват това бутонче, което се за сверяване. Ето това нещо се отвинтва. Отвинтвате го. И ако попадне в комерциално муркане, просто го отвинтвате и го оставяте ето така. И по този начин хелия пак ще излезе от самия часовник. Без необходимост от този. Защото тук има, при тези сериозни модели, тук затварянето е много стабилно и оринговете са много добре затворени, капсуловани, така че няма шанс да влезе вода. Някои хора викат, това отваряне може да влезе вода. Не, в декомпресационната камера няма как да влезе вода, защото там вътре е първото, което няма вода. Ние говорим с бутилки, ако се гмуркате, това не трябва да се отвинтва. Трябва да е затегната разбата. Но когато се използва комерциално гмуркане на такива часовници и ако няма хелиев вентил, това да не ви притеснява, отвинтвате го и после след като излезете от барокамерата си го затягате спокойно на ново разбата и часовникът ще се е освободил от натрупаното налягане в корпуса. Така че това са едни неща, които много хора не ги знаят и някои винаги казват, този часовник няма хелиев вентил, не е предназначен за такива дълбочини. Не е така. Те винаги това нещо се използва като метод, ако няма този хелиев вентил. А при тези с бутоните специално ISO сертифицираните водолазни часовници, подчертавам, защото ако не е ISO сертифициран, по-добре не рискувайте. Защото тук уплътнителите са много деликатно направени. Те са направени по 3 гумички, ако не се лъжа, има във всеки бутон. И са, като се натиска, той няма достъп до самия корпус вътре, а има една пружинка отвътре, която само натиска пружинката и допира едно като сензорче и по този начин не може да проникне вода в самия корпус на часовника. И този часовник е много добре защитен и може да се използват копчетата под водата до 20 бара, което го прави точно това нещо надежността. Но при високо налягане, ако попадне в декомпресационна камера, този часовник също може да се спаси от хелиева газ. Като се натисне 4 бутона силно за 2 секунди и се отпуснат, той хелия автоматично излиза от часовника. Но това не го правете, защото не е препоръчен за такива неща, но може да се използва. Така че вече тук е въпрос на вкус. Всеки един от вас може да предпочете какъвто и да иска часовник. Аз обичам и механичните, и кварцовите часовници. Специално за класическите модели ви препоръчвам тези часовници да се насочите към швейцарската елегантност и качество и надежност. Хора, които обичат екстремен дух, имат спортен дух, препоръчвам ви G-Shock Frogman. Някои хора предпочитат и Garmin като серия, водолазната серия на Garmin, планинарската серия. Те са изключително надежни. Дори някои може да си вземат и водолазен компютър, ако предпочитат. Също са хубави. Не се преценя, че това като е професионален дайвер компютър, не означава, че не може да го използвате като часовник елегантен. Не, това не пречи. Ето, както виждате, Suunto DX, това е един стар класически професионален водолазен компютър. Все още си държи качеството на изработка, класика, елегантност. Не само като компютър, но и като часовник за ежедневието, който може да си го носите спокойно. Така че всичко е въпрос на вкус. Може да ми пишете в коментарите кое е за вас най-предпочитаният часовник. Дали механичен или кварцов модел. Тук е въпрос на избор.
Но и двата часовника си имат своите плюсове и минуси като качество. Няма да сгрешите, който да вземете от тези модели, няма да сгрешите. Въпросът е за какво ще ги използвате. Благодаря ви за вниманието.